Напоследък времето е много хубаво, такова слънчево. Днеска не ми се работи по флейма и преди няколко дена ми хрумна една, може би лоша, може би добра идея, че искам да си оправя старата кола. В това хубаво време, в което не ми се работи по другата, мисля, че е перфектното време да стартирам с това, като ще започна с разглабяне, естествено. Няма да почна с разглабяне, но да, трябва да махна главата. С две думи, махането на главата беше неочаквано приятна задача. Отне ми около 2 часа, може би по-малко. И както виждате, съм доста доволен от това колко бързо стана. Купих нова глава за 16-ката и сега трябва да им махна всички тъпоти май. Преди да дам на шлайф и на проверка, защото няма да сложа както е така сега. Минуса на тази глава е, че никога не е сменено маслото. Както казах, никога не е сменено маслото. Шит. Я да видим тук. Стружки навсякъде. Тук и друга стружки. Реално аз ще сложа вала от моята кола. Но все пак. Почистих главата с една туба обезмаслител и сега вече могат да се видят проблемите й. Ще кара. Като цяло историята на тази глава е, че момчето, от което я взех, я е правил. Защото е фърлила гарнитура, сменени са всички клапани. И колата е карала 4000 км и е фърлила биела. На 9 цилиндър. Ето може да се види буталото как е ударило тук. И съм почти убеден, че със сигурност този клапан, но може би и този, са ударени. Но в шлайф базата ще кажат какво е навид и какво не е навид. И дали се трябва да се прави. Това, което виждате отгоре е валът на колата, който беше. Отдолу е валът на новата глава. Аз ще сложа горния вал, понеже е в доста по-хубаво състояние, нали? Тук се опитвам да ви покажа как източвам повдигачите. Не знам дали трябва да се източват, аз ги източих и нямаше проблеми. Така че да, не източих, ми изпразних. Ето, тук съм ги подредил както са били, за да мога сега да ги върна от място, откъде съм ги свалил реално. Първи повдигач на първи цилиндър, ако ме разбирате. И да, малко слагам мъсълце, да не зажули като стартирам. Даже използвам инструмент за зацепване, който един приятел ми даде на заем. Сега ще използвам динамометричен ключ, който ме караше да се чувствам все едно правя нещата правилно, въпреки че може би не е било така. Тук почиствам маслената магистрала, която има ни малки дупчици, през които минава маслото. Ето ги с въпросните дупчици, за които говорех. Окей, вече сме на обекта. Тази гарнитура трябва да махна и да почиста по нея. Ами, не е много мръсно. Повече цилиндрите ще трябва да почистя май. Да, добре сме. За почистването на гарнитурата съм взел скрапър. Би трябвало да стане за блока, но ако случайно не челосвате главата и искате да почистите главата с това, не е добра идея, защото ножчето е по-твърдо от алуминия и ще насерете нещата. Хубаво е разбите в болтовете на болтовете да ги обезмаслите, за да не ви се разхлабят болтовете, как ги затегнете. Болтовете за главата. Моята схемичка е с... виждате, няма какво да ви обяснявам. И така...
Малко избутване. Тук потече някаква гняз. Не знам дали казах, това е бензин, което набивам. След всичките бензини и глупости, естествено, трябва и обезмислител. Истински. Да сложим това. Тук затягам главата на 30 Нм, след което ще навъртя 2 пъти по 90 градуса на болтовете. Леко е, човече. Не мина ли 90? Така сме, нали? Брак, да има. Да не бега. Толкова май е достатъчно. Май стига, брат. Тук съм посъбрал двигателя и съм готов да опитам да го запаля. Тук въртя по няколко пъти на контакт, за да качи малко налягане на бензина от помпата. На газ, брат. Чай малко. А? Не. Що? Абе, почти съм сигурен, че капака на кофа. Давай бе, копале! Нов ден вече. Ще се опитам да разбера какво се случва тук, откъде губи вакуум, защото това ми е предположението. На първ поглед виждам, че тази свинска опашка тук се беше счупила, да държи този маркуч за гъста и като цяло маркучета на гъста са в много лошо състояние и от местенето може да съм спукал някой. Сега взех най-здравия маркуч и запуших дупките, за да не губи вакуум. Да. Окей, ще карам тази кола за първ път от много време. Тече антифриз, така че първа стъпка Kaufland. Вау, чувствам се много странно. Наистина от много време не съм карал, не знам колко месеца вече. Стрелката за температурата не работи особено.
Така, вчера оправих, покарах и 80 км вече, нека да обобщим какво се случва. Четвърти цилиндър е отпуска, термостатът пече доста вода, когато е студена. Странното е, че на четвърти цилиндър, както може да се види, има искра. Значи може да е хванаме тока, може да е свещ. Сега ще погледна, може и инжектор, което също е доста вероятно, защото тук инсталацията е доста рязана за гъста и може как съм местил нещо да съм разбързикал нещата. Ето е свещта. Доста е черна и замазана. Не знам какво значи това. Да. Ето го двигателя, как работи на половин оборот. И като цяло става както искри. Оттам не виждам бензин, не знам. Ето сравнение между първи цилиндър и четвърти. Четвърти не изглежда добре. Според чата тази свещ изглежда суха, демек или няма искра, или няма гориво. Което не ми помага много, но да, май наистина няма гориво. Сега ще прегледам инсталацията. Окей, доста се радвам, честно казвам, че още първото ми предположение се оказа напълно вярно. Това просто излезе от тук, това е едното кабелче. Да, това е инсталацията на инжекторите. Да. Вече трябва да сираме всички цилиндъри. Сега ще тестваме. Тук са едно приятелче, отидохме на Бурхово да си тестваме колата, да реших и аз да направя също. Доста приятно е занадан, така че мисля да пиша ремонта за успешен. Лека DX 16-ката. Да, почти 1000 км изминати от ремонта. Хайде заедно да ги направим 1000 и да видим какво ще стане. Уау! Вау! Нула! Много яко!